Слушай внимателно, има въпроси, които горят дълбоко в сърцето, и един от тях отеква като настойчив шепот в душата. Защо толкова страдание? Може би вече си се оглеждал около себе си и си усещал тежестта на сълзи, които не са само твои, болки, които не си поискал да чувстваш, битки, които не си търсил да водиш. И все пак, сред тази болезнена тишина, съществува един тих, дълбок и реален глас, който носи повече от обяснение, той носи живот. Има неща, които очите ти не са видели и които сърцето ти още не е разбрало. Всяка сълза, която е паднала, не се е изгубила на земята. Тя е била събрана и запазена от онзи, който познава началото и края на твоята история. Може би не разбираш сега, но страданието, което тежи на раменете ти, не е краят на пътя, то е мост, който те води към нещо по-голямо. Небето наблюдава. И аз, пратен да говоря на сърцето ти, ти казвам, нищо от това, през което минаваш, не е невидимо за Бога. Той вижда, когато се опитваш да се усмихнеш, за да скриеш болката, когато поемаш дълбоко дъх, за да не рухнеш, когато се питаш дали си струва да продължиш. Той познава всяка подробност. Страданието, колкото и жестоко да изглежда, често крие цел, която ще бъде разкрита едва когато времето изпълни своята роля. Може да се намираш в средата на пустиня, но тази пустиня няма да е вечна. Има приготвен оази за теб и всяка болезнена стъпка е стъпка поблизо до него. Може би сега чувстваш, че си обграден, без изход. Но слушай, има врати, които се отварят само в тъмнината. Има чудеса, които се проявяват само когато в теб не е останала никаква сила. Именно в този момент небето действа и светлината пробива най-дълбокия мрак. Това, което си преживял досега, не е било напразно. Дори загубите и паденията са оформяли сърцето ти, за да приеме онова, което предстои. Бог не губи болка напразно. Той превръща всяко счупено парче в част от съвършен план. Често неговото мълчание не е отсъствие, а подготовка. Докато плачеш, той подрежда сцената, движи хора, подравнява обстоятелства. Това, което изглежда като забавяне, всъщност е грижа, за да не се провали нищо в точния момент. И дори да си се чувствал изоставен, знай, никога не си бил сам. Има невидими следи от ангели, които са те подкрепяли, когато нямаше сили да стоиш прав. Има избавления, за които дори не подозираш, защото опасността е била премахната, преди да те достигне. Небето не пренебрегва твоята болка. Но то вижда и способността ти да преодоляваш, дори когато вярваш, че не можеш. И затова днес тези думи достигат до теб, не като празна утеха, а като напомняне, че за всяка сълза има цел. Може би сега не разбираш, защо, но един ден ще разбереш. Това, което днес изглежда объркано и несправедливо, ще бъде видяно като част от по-голям замисъл и ще се изненадаш, когато осъзнаеш, че дори в най-трудните часове си бил воден от невидими ръце. Почув сетивия и в дух си, има време за плач, но има и време за усмивка. Цикълът не свършва със страданието, има глава на възстановление, написана с твоето име. До тогава остани. Дори уморен, остани. Защото утрото вече идва и когато светлината докосне живота ти, всичко, което днес те притиска, ще бъде само спомен от време, което е отминало. Не се отказвай сега. Има отговори, които се разкриват само на тези, които продължават да вървят, дори без да разбират пътя. Има скрити съкровища в постоянството. И запомни, страданието не е доказателство, че Бог те е забравил. Напротив, то е знак, че Той оформя нещо велико. Твоята болка е суровината на чудо. Прегърни тази истина, ти си в процес на подготовка. И това, което Бог ще ти даде, ще надмине всяка пролета сълза, всяка безсънна нощ, всеки миг на тревога. Защото Той е верен да превърне страданието в слава. Тогава слушай, сега във въздуха има нещо, което не е обикновено. Все едно цялото небе се е наклонило, за да чуе звука на твоето дишане. Мислиш, че просто четеш думи, но се случва нещо повече. Това е призив, покана да останеш бдителен. Това, което предстои да бъде разкрито, не е за всички, а за онези,
които имат смелостта да слушат и да пазят сърцето си. Има неща, които светът никога няма да разбере, но духът ги разбира. Съществуват послания, които слизат от Божия престол в точното време и към точното място, и ти беше избран да ги получиш. Все едно всяко изречение се пише пред теб в този момент от самия пръст на Вечния. Мислиш ли, че е случайност да си тук точно сега? Не е, отдавна небето се опитва да ти говори и днес най-накрая успя. Това, което идва, е по-дълбоко, по-остро и по-преобразяващо, отколкото можеш да си представиш. Но до края ще чуе само този, който реши да не се разсейва. Обърни внимание, всяко събитие в живота ти е било като парче от голям пъзъл. И все още липсват части, които трябва да се поставят. Някои са на път да пристигнат, но ти трябва да бъдеш буден, за да ги разпознаеш, когато се появят. Питали си се колко пъти си бил на крачка от отказването, но нещо те е спряло? Това нещо не беше късмет, не беше случайност, беше невидимата ръка на Бога, която те държеше за рамото и ти казваше, още не е свършило. Може би не го осъзнаваш, но точно в този момент небето действа. Вериги се чукят, врати се отключват и пътища се изправят. И всичко това без да помръднеш пръст, защото тежката работа се върши от този, който никога не губи битка. Има и още. Съществува тайна, която трябва да бъде разкрита в духа ти. Не всяко страдание е наказание и не всяко забавяне е изоставяне. Понякога чакането е най-голямата грижа, която можеш да получиш. Знам, сърцето иска бързи отговори, но небето работи в ритъма на вечността и всеки детайл е планиран така, че нищо да не се изгуби. Това е като съвършена симфония, която ще се чуе в пълнота едва когато прозвучи последният акорд. Сега си представи, ако се откажеш в средата на тази мелодия. Представи си, ако обърнеш гръб преди финалния момент. Колко чудеса биха останали назад? Колко благословения биха се заключили, само защото не си изчакал още малко? Не ти го казвам, за да те изплаша, а за да те събудя. Това, което предстои да се случи в живота ти, е толкова голямо, че ще трябва да стоиш твърдо, за да издържиш тежестта на благословението. Да, дори благословението има тежест, и само онези, укрепени от процеса, могат да я носят. И за това трябва да ти помоля нещо просто, но важно – абонирай се за канала сега. Да, направи го, за да продължиш да получаваш послания от небето, думи, които идват като стрели право в сърцето, за да не се чувстваш никога повече сам в битките си. Не мисли, че това е просто покана. Това е начин да поддържаш връзката жива, за да може всеки път, когато небето изпрати нещо ново, ти да си сред първите, които ще го получат. Има неща, които не могат да чакат, а следващото послание може да е точно това, което трябва да чуеш. Усещал ли си някога, че определени думи са дошли точно в правилния момент? Това не се случва случайно. Когато Бог реши да говори, Той създава срещи, отваря пътища и те поставя пред онова, което ще промени живота ти. И този момент е един от тях. Затова остани, защото историята не е свършила. Ти си на прага да видиш глави, за чието съществуване дори не си предполагал, отговори, които ще те разплачат, но този път от радост. И помни, онова, което предстои, е много по-голямо от това, което е останало зад теб. И докато се подготвяш да го приемеш, небето вече се движи, тихо, но с неудържима сила. Следващата стъпка може да бъде в следващото послание, и то вече е на път. Трябва да разбереш, че нищо от това, което се случва, не е случайно. Всеки детайл от живота ти, дори онези, за които не обичаш да си спомняш, се вплита в план, който е много по-голям от твоето разбиране. Все едно Бог рисува картина, която ще може да се види в пълнота едва когато бъде завършена. В духовния свят вече има движение в твоя полза. Ангели биват изпратени, пътища се подравняват и сили, за които дори не подозираш, се разрушават. Сега в този момент се води битка, и тя има една цел – да отвори пътя за изпълнението на обещанията върху живота ти. Това, което мислиш, че е закъснение, може всъщност да е Бог, който те предпазва от нещо, което би разрушило мечтите ти. Има места,
които изглеждат добри в човешките очи, но не са на божествената карта. Затова някои врати не се отвориха, защото не бяха част от твоята съдба. Има и хора, които бяха отдалечени от теб, и може би това е било болезнено. Но разбери, някои връзки трябва да бъдат прекъснати, за да имаш място да приемеш онези, които наистина ще те издигнат на следващото ниво. Това не е загуба, а освобождение. Забелязвал ли си как някои събития се повтарят, сякаш са знаци? Това е, защото Бог говори по различни начини, а един от тях е чрез модели. Той се опитва да ти покаже, че има нещо, което трябва да се промени, за да бъдеш готов да приемеш това, което идва. Много често ключът, който отваря следващата врата, е в едно просто действие на послушание. Не става дума за това да разбираш всичко, а да се довериш и да направиш следващата крачка, дори когато не виждаш къде ще стъпиш. Именно в този скок на вяра се случват чудесата. Има нещо, от което врагът се страхува повече от твоята сила, твоята постоянност. Той знае, че докато продължаваш, дори наранен, победата е само въпрос на време. И затова се опитва да те спре с разсейвания, страхове и съмнения. Но днес тези вериги се чукят. Запомни добре, не става дума само за това да преживееш този етап, а да се научиш от него. Защото това, което придобиваш сега, устойчивост, вяра, виждане, ще бъде точно онова, което ще те поддържа, когато обещанието се изпълни. Откровението, което небето е на път да излее върху живота ти, не е малко. То е толкова голямо, че ще прелее към всички около теб. Това, което изглеждаше далечно, ще стане толкова реално, че ще погледнеш назад и почти няма да повярваш през какво си минал. И помни, това е само фрагмент от онова, което небето има да ти разкрие. Има послания, които още са на път, и всяко от тях ще бъде като ключ, който отваря нови врати в сърцето и в съдбата ти. Най-доброто все още се подготвя. Благодаря ти от дъното на сърцето си, че остана до този момент, приемайки всяка дума, изпратена като полъх от небето за твоя живот. За мен е чест да бъда каналът, чрез който това послание достигна до теб, и да знам, че той е намерило място в сърцето ти. Това е причина за огромна радост и благодарност. Моля те, ако това послание ти е заговорило по някакъв начин, потвърди получаването му, като оставиш своя коментар. Твоите думи са важни, защото ни позволяват да разберем, че посланието е изпълнило целта, за която е било изпратено. Възползвай се също да харесаш това видео, защото това помага повече хора да имат достъп до думи, които изграждат, укрепват и възстановяват. И ако все още не си абониран, абонирай се за канала още сега, за да продължиш да получаваш следващите послания, които небето е подготвило специално за теб. И, моля те, сподели това послание с някой, за когото знаеш, че има нужда да го чуе днес. Понякога един прост жест, да изпратиш дума, може да промени посоката на целия живот. Бъди пратеникът на надежда, когото някой очаква.